Здравейте! В следващите няколко видеа ще си поставим за цел да разгледаме малко по-подробно архитектурата на програмата Photoshop, а именно идеята ни е да можем по-лесно и бързо да се ориентираме в нея и да не изглежда чак толкова страшна с толкова много панели, настройки и инструменти. В това видео специално ще се научим как да отваряме нов файл, а в следващото как да украсиме този нов файл, като използваме инструмента четка. В момента съм отворила това малко зелено извънземно, което ще ни помогне за следващите няколко урока. Ще затворя файла, за да видим как можем да го отворим отново. Използвам хиксчето в горния ъгъл. Така, това би трябвало да е средата при вас. Ако сте с по-стара версия, най-вероятно Photoshop ви е светъл. Но това не трябва да ви тревожи, защото иконките са почти еднакви. Най-стандартният начин е, ако използваме от менюто Файл, Open. Това нещо ни отваря прозорче, с което да си изберем файла. Друг вариант е, ако използваме Ctrl-O или Command-O, ако сте на Mac. Отваря се същото прозорче. А третия вариант е, ако кликнете два пъти върху това пространство, за да отворите същия прозорец. Аз избирам файла, мога да кликна два пъти на него или да цъкна на Open. Изборът е ваш. Трети вариант е, ако отидете на картинката, дадете десен бутон Open with или отвори с случай, че на Windows ви е на български език и изберете програмата Photoshop. Пети вариант е, ако вземете картинката и я драгнете, т.е. завлечете, например, от папка, от десктоп или дори от браузъра, вътре в самия Photoshop. Когато я влачите обаче, я влачете ето тук, до тази линия, а не я слагайте върху друг отворен файл, защото ще се превърне в Smart Object, нещо за което ще говорим по-напред. Шести вариант е, ако използвате Adobe Bridge и така нататък. Всъщност Photoshop ви дава изключително голямо разнообразие от възможности, как да отворите един нов файл, но за сега мисля, че тези базовите са ни напълно достатъчни. Така, имаме отворен файл. Всичко е прекрасно. Сега остава малко да го украсим.